приветлива физиономия. Падьом, Рейчел, долу рамената. Дълги ръце, не мачкай лактите. И поза. Зад големите успехи на художествената гимнастика седят редица хора, които често остават в сянка, но тяхната роля е основополагаща. В следващите епизоди ще ви разкажем за екипът на Весела Димитрова. Част от него са балетният педагог Елица Луканова и танцовият Елица Павликенова. Благодарение на двете, момичетата от ансамбъла грабват публиката със своето изящество и артистизъм. И в националния отбор съм от 2017 година, като започнах с предишните момичета, с диамантите. Те още не бяха диаманти тогава. После се ошлайфаха и станаха? После станаха любимите ми деца, любимите ми балерини. И като приключиха с Олимпиадата, мислих, че повече, викам, не, аз само вас ще ви обичам. Никой друг няма да обичам, толкова те бяха вълшебни деца. И още по времето на Олимпиадата започнахме с новия ансамбъл, но тогава бяха 20 момичета. Много деца отпаднаха, все способни, но най-добрите и най-работливите те оцеляват. И така постепенно, в началото не се обичахме много. Както знаете, гимнастичките не обичат класическия балет, не обичат класиката. Но постепенно аз опитах да заобичат балета, да ме заобичат мене. И те се постараха много да ги заобичам и аз тях. И раз, два, три, плие, релеве. Трудолюбиви са, но отговорни са. Даже понякога може някое движение да не им харесва, те ще го направят. Никога няма да кажат, госпожо, не, това няма да го правим. Но имат цел. Най-важното е да имаш цел в живота. Каква е разликата между класическата балерина и художествената гимнастичка? Ами да ви кажа честно, няма разлика. И в балета от много малките научават на дисциплина. Трябва да работиш всеки ден. Почти като в гимнастиката, едно и също. С тази разлика, че го правиш 25 години. Даже малко повече, като сложим и балетното училище. Разликата е това, че в гимнастиката, първо, че децата имат повече качества, защото изискванията са такива, не че в балета нямат качества. Изискванията са различни и балета за балерини в операта, в балетното училище и за художествената гимнастика е малко по-различен. Един екзерсис, например, за един клас в операта е съвсем различен от екзерсиса, който ние правиме тук. Да, същите движения, но се съобразяваме с композициите, с правилника. На мен ми е удоволствие да работя с тях. Надявам се и на тях да има удоволствие. Вече знам, че те обичат балет. Даже гледат балет, ходят на балет. Много се старая в нашите комбинации, които ние правиме. Аз използвам балетна музика, фрагменти от балети, които са оригинална постановка, верно, малко преправени за тях, за това, което на тях им е необходимо след това в композициите. Но свикнах и, да ви кажа, и благодарение на Весела Димитрова, защото аз почнах с нея. Аз тогава никога не бях работила с художествена гимнастика. И заедно с нея. Тя ми каза, не, Ели, не ги слушай, те ще ти излъжат. Значи всичко е както в балета. Защо викаме, Весе, това движение така ли се прави? Те ми казаха, не, вика. Всичко е като в балета, не се притеснявай. Тя много ми помогна. И даже ги давам за пример, знаете ли, толкова, тъй като преподавам и в Академията за музикално и танцово и изобразително изкуство в Пловдив, точно основи на класическия танц и методика на класическия танц. И вече много често давам на студентите за пример тях. И като изпълнение, като норми на поведение в класическия танц. Визирам глави, ръце, крака като координация. И ние имаме една тайна, ние играме по принцип с пачки балетни. И съм им обещала и корони. Най-вече това ги възпитава да работят заедно, да слушат музика едновременно,
да се следят без да се гледат. Работата едновременно. Ансамбъл. Това е кор де балет. Перлите на Весела Димитрова, те са различни, но и те са мотивирани. Аз мисля, че те наистина много силно го желаят. Различни са като характери, в сравнение с предишните момичета, но мисля, че те ако продължат по същия начин, стъпка по стъпка, не с главата напред, да се доверяват на треньорите, на целия екип. Те силно се надявам, че даже почти го знам, че ще повторят успеха. Всяка една година е предизвикателство и всяка една година винаги гледаме да сме иновативни, нещо ново да предлагаме, така че удоволствие. Винаги съм казвала, че искам да са танцори в гимнастическо съчетание, а не гимнастички. И се старая всъщност да постигаме точно това в танцовите стъпки, наистина да показваме винаги нещо ново и да се развиваме в тази посока. Така им се налага наистина да мислят за много неща, но затова сме и всеки ден тук, за да отработваме всеки един детайл. И смятам, че с времето им става така доста вече заучено, нали, елементите, така че могат и да се насладят в един момент вече на съчетанието и по друг начин.